Летящо извращение на Ники. Пилот-изпитател Жоро. Пускай. Пуснах вече. Аз записвам, бе. Я виж как е. Добре, като гледам. Иде малко нагоре. Отклоненията как са? Той как е? Намалял ли си, или? Ето, малко нагоре. В поле ще го коригираш. Аре, фърля ми го, бе. Как да го фърля аз? И аз как да го фърля, като снимам? Ще снимаш? Дай на Стефан да снимай. Стефане! 2 кила снимай. Ела снимаш, че той нещо не знам как ще тръгне сега. То снима в момента. Снима ли? Да. Само трябва да... Зум трябва да Я ползвам. спрете малко количката. Тя да дам насам. Това не му дел го фана. Че пилот изпитател за първи път ще пускам. Държиш ли го? Как да го пуснем? Право нагоре ли? Де да знам, бе. Ръката отзад, като бутиш ръката напред, ще удари перката отзад. Гледал ли си те? Да не се изсипи нещо с кутия, бе. Няма. И то нищо не е затворено. То не е за това. Нагоре, надолу, тук отклоненията как са? На кое? Елерони, хоризонтално. Еми виж ги, бе. Ти си твоя самолета. Не, бе, там направо си както трябва да са. Ето е, да. Тъй нататък, нали? Сам? Какво стане? Брат, той не мога да се снима. Той не се вижда, бе, човек. Нищо не снимам в момента. Точно той ти казах, че стана. Залегай! Те се спират. То не се вижда, бе, човек. Той е толкова и на зум не мога го фана, да ти кажа. Няма смисъл. Успя ли да му нагласиш малко? Центровката. Там служи, после като тръгвам ще вземе. Ян, дейте дранчете с количка. Спрете количката. Чуваш мотора ли? Да, дразни му. Добре. Ток? На ток, на ток. Точно на ръба го изпатках, бе. Бах му майката. Как са оцели, бе? Ето го пилота. Не видях. На камерата нищо не видях. Самолетни катастрофи, нали?
Треперят ли ти коленете, Жоро? Не. Твоя самолета? А? Нали твоя самолета, викам? Обаче е малко предна центровка. Ти ще му усикнеш, майстор си. Защото виж колко е дигнат.